Здравейте на всички, аз съм Мачо77 и това е Star Wars Knights of the Force. Сега ще ви представя накратко играта и това ще се води епизод 1. Тук, като дадете на New, има абсолютно всички герои. Нали? Ето и Darth Maul има, и всички има. Ето Jedi Masters, тук, Bounty Hunters, Rebel Forces, Imperial Forces, Mercenaries, глупости, и това са. Тук като дадете на Characters, си правите вие герой, и аз като играя, винаги играя Characters. Така, ще играя с това. Ще го едисам в такъв цвят. Главата ще ми е такава. И краката такива. Давате... тук има Human и... ето. Такъв. И аз ще съм с този, пак разбира се трябва да го направя. Всъщност аз бях избрал с този цвят. И ето тези крака, давате на Next. И тук има всички лазерни мечове. Аз по принцип, ето Dual Saber е с 2 меча, това е лазерна пръчка. Ето аз по принцип играя с 2 меча и сега ще си ги избера. Пак има абсолютно всички мечове. И първият меч ще ми е на Luke Skywalker 4. Него ще го направя зелен. Втория меч ще ми е този, който ще е такъв. И започвате играта. Сега чакаме да зареди. Ето Star Wars, дрън. И ето анимацията сега. Няма да ви говоря за проблема на анимацията. So great. Aren't you excited? We're going to be Jedi, learning the ways of the Force. Lightsaber? Of course, you already have one. I'm going to get one of those stupid training sabers, and I wouldn't worry about that. I can't help it. I want to make a good impression. You seem really nervous. You? I mean, why would you be? You already have a lightsaber, so you're probably way ahead of me. I'm Rosh, by the way. What's your name? Сега те си говорят разни неща. И кораба се разтрясва.
тук ги оцелва някой и виж сега какво става. Кораба се разбива. Ето, разбит кораб. И тук Люк Скайлокър разбира и така. Той е тук Рош. След такова. Тази не знам какво прави. И тук сега ви зарежда и това е първата мисия. Can you help? Hold on, Rosh. I'm on my way. И ето геймплея на играта. See if you can make your way around there. Maybe you can use your lightsaber to cut those trees down and make a bridge. Мечовете. И сега ви казва, че може да използвате лазерни смет, за да Use your lightsaber to cut those trees down and make a bridge. направите мост. Ето аз го сека. Пич преминава. Thanks, Jane. Let's get to the temple. И тук излизат едни такива. Хоп, хвърляте ми меча. These Howlers make good target. Watch out. И тия викат. Така. И тук идвате и така нататък. Must be a way to open this. No problem. Ето, отвориха. Чак има такива викащи. Ето го. Добре, обаче единия ми лазерен меч Maybe не you can ми use your се... saber to make another bridge. И пак тук трябва да направим буст. Дъра. Пак ги убивате и така. Jane, get down. Stormtroopers. Should check it out. You're the one with the lightsaber, after all. И пак ме пуска с един меч. Ама аз не искам да съм с един меч, как да? Те ме виждат, хоп, и умряха. И тук трябва да се бием с този. Бихме го. И това беше за клипа, това е първата мисия. Дальше ескейпна да видите. Да, това беше първата мисия. Ето и чао.